Окей, здравейте всички. Сега ще ви покажа как чен ти гърми във вода и така да му пусне малко вода. Супер, всички гледам клей. Е, гледай сега по водата. Бум! Ето, това беше яко. Сега. Да пуснем му колорите с малко така. Да, ай от мен да мини. Пълня малко, да. Как гледате ли са? Ай. О май гад! Туй ба! Ай да си имаш клип на Grand Fantasia. Окей, значи. С малко ще имаме клип на Grand Fantasia. Не очаквах, че толкова дълбоко ще падне мера ще удавя. Това ще в края на клипа ще се удавя. Помощ! Пук, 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 пук. Човек, имаш клип от 5 месеца, който има по-малко показания от моя. Знам. Ама имаш и един дет има 80. Пукнахме. Видландия 2. Това не е никак сигурен. Видландия 3. Малко показания. Първа част има най-ново. Пета част има най-ново. Да. Точки тези избухвани. Да. И окей, значи. Сякаш за край на този клип, дано 100 стола не се сърди, ама ще му потуша целия мап. Мале къв пиро ефект ти направи сега. Е сега гледай сам. Оля 100 стола, ако гледаш къв пиро ефект ще ти направя на мапа. Мале, мале. Ще ме изтрим, ще скарва, знаеш. Не, без гаса. Ха, ха, ха. Мале, айде пей. Но яко беше. Тъпко гръм на мапа. Ами, ако е пето. Рекламния пето най-ясен път го гръмна. Окей, сега хора... И то силно ще стане як. Така, 100-100 коментира. Така. Чуем ми са в Водландия 5. Така. Хоп. Хоу! Така, Стояне, потушихме целия мап, да много си доволен. Коментирай, оценявай, абонирай се за мен и показвай на приятели, спами им към педераз, като педераз. Не, бъдзу към се. Не се обрудай. Някой идва обществено, имаш ли се обществено? Да. Кой? Дя съм. Гледайте ли? Ха. Сега хоп. Обилно количество TNT я сложим в този мап. И поне остатка от този мап. Искам да го изравня с океана. Ого, е така тази синичка. Мале, мале. Ето... Знам се, че преди гласа ти беше различен. Виж с тобой дърв. Окей, хора, ако ни ударите... Ако ни ударите поне 20 лайка, не знам. Такъв пиро ефект ще направя, че направо ще ми залага. Не, няма ми залага. Мотам... Имаш ли как за събой сър? Не. На компът. Така. Кефети са, почваме. И тук е да прати и да си имаш клип как си и сред как на тобой сърт на бета. Не. Залаги ми! Фрънк! Ай! Залаги ми, залаги ми, дано да ви е харесало. Така. Направо ми залаги заради тези пиро ефекти. Така, сега. Ай, още малко. Да ти изпрати ли как за себе сърце? Да.
Ами, окей, надявам се това да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен. Пишете дали искате още такива... Викиарте имаш 2 сака, за се облъсър. Кво? Викиарте имаш 2 сака. Ами, Франк и Джак. Окей, надявам се клипът ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен. Пишете в коментарите дали искате още такива клипове. Гледахте моите тъмни сенки. Ние бяхме... Да, не, ние какви бяхме? Ние бяхме... Какви бяхме ние? Забравих. 100-100 и Стоян и Дамян. Да. Оставихме едно малко островчече, че го напълним на гостините. И... Да... До скоро!